Сега отиваме в Лозен. Ние ходихме преди няколко дни заради проблем с водата. Сега пък се оказва, че имат офроуд участък в село Лозен, ако искат да излязат на главния път. Потърпевши, които живеят на улица Детелина, очевидно не е 4-листна, изсипват кофи с чакъл в огромни ями, които трошат техните автомобили. Препатили, но с чувство за хумор, се шегуват, че живеят под мотото, цитирам, запълни си дупките сам, ако искаш да излезеш от квартала. Румен Бахов е заедно с тях в село Лозен. Добро утро! Дойде насам, ще му викаме на профил. Добро утро, Лора, Вики, здравейте. Ето всички тези симпатични хора, добро утро. Са жители на село Лозен, които имат удоволствието да минават през тези огромни ями. Господин Танев, заповядайте. Много е кално. В началото нашето включване, госпожа заместник кмета на Панчарево, инженер Ирина Войнова, днес има рожден ден, моля ви, бурни аплодисменти. Честит рожден ден, вече ми. Да, моля ви. Госпожо Войнова, заповядайте. За вас сега, от името на всички хора, които живеят на улица Детелина, имам специален подарък. Госпожа Войнова и аз, в знак на уважение към тези хора, които всеки ден минават от тук, госпожо Войнова, подаръка ни всъщност е да влезете в гьола. Така, заповядайте. Ето, тук, по-надълбоко. Така. Господин Танев, заповядайте. Честит рожден ден още веднъж. Благодаря ви, че сте тук. Ирина Войнова, заместник кмет. Господин Танев, каква е дълбочината на гьоловете? Сега, поради това, че ние онзи ден запълнихме тук с 6-7 чувалчета чакъл, нивото се дигна и в момента може да минават коли. Когато бяха гледаните кратери, тук почти не може да мине и автомобил с висока проходимост. Но ето вижте, това в момента е заради чакъла. Беше двойно повече. Буквално 20 см беше дупките бяха тук. Така. Тя, господин Танев, моля ви да пуснете движението в двете посоки. Госпожо Войнова, добро утро. Извинявайте, че е така ви. Мило госпожо, добро утро. Заповядайте. Госпожо, елате. Елате, госпожо. Ама тук става странен перформанс. Почваме да си гоним за стълбовете. Добре. Добро утро. Здравейте. Извинявайте. От колко време минавате по този начин? От както живеем тук. Аз лично от 2016-та. И как е? Постоянно живея. Еми, виждате как е. Мисля, да, че думите са излишни. Да. Една снимка или един репортаж, както в случая, показва достатъчно ясно. Добре. Госпожо Войнова, господин Танев, ами моля ви, пуснете движението. Госпожо Войнова, какво да обясним на тези хора? Не искам нищо да им обещавате днес на рождения си ден. Какво да им обясним? Ето сега господин Танев, който е тук като ръководител движение, би искал да пропусне движението от тази страна. А през това време вие бихте могла да обясните какво очакваме да се случи тук. Добро утро на вас и на вашите зрители. В случая сме в село Лозен, което... Абе, кала има много. Има на тази улица Детелина. Има инвеститорски интерес, предпочитано място за живеене и естествено строителната механизация, която преминава през улиците, уврежда настилките. В случая улицата никога не е била и реализирана. И това, което може да настояваме, е да бъде изграден проект за нея и да бъде капиталово реализирано строителството на въпросната улица. Да, ще ви моля още веднъж за аплодисменти, понеже не чухте обещанието, но всъщност аплодирайте без да сте чули какво беше обещано. Да, за първи път на живо в ефира на национална телевизия хората аплодират без да знаят какво им е обещано. Моля? Настояване. Да, настояване. Моля, пак ще ви гоня сега вие. Госпожо, елате тук. Какво искате да ни кажете? Нищо, искаме да се оправят улицата. Дайте ли колко пъти я правихме ние? Колко пъти? Много пъти. Дойдоха тия къщи, разрушиха всичко. Тези, които строят тук. Mm-hmm. Добре. Господин Танев, моля ви да загребете една кофа лечебна кал. Госпожо Войнова, хората се шегуват, че всъщност няма нужда на хората на Поморие, където има лечебна кал. Колко време още господин Танев ще може да гребе и да пълни с чакъл тези огромни ями? Доколкото има желание да го прави, това, което е редно да се извърши в момента, строителя на въпросния обект трябва да оправи тази настилка, след като е... Рожденичката по вода да й върви. Благодаря ви много. Давайте по вода да ви е накала лечебна. Това ще ви помоля още веднъж аплодисменти за рождения ден на госпожа Войнова. Значи в Лозен живеят страшно любезни хора. Те и първи ден с това, което се случи на улица Детелина, бяха така любезни. Честит рожден ден още веднъж. Дами и господа, искрено се надявам, че... Главният инженер на... Главният инженер, той ще тръгна. На вас ви обещавам съвсем скоро
да не ви върви по кал, а да ви върви по асфалт. Инвестиционните намерения на общината вероятно ще бъдат реализирани. Тук ще се оформи истинска улица. Искрено се надявам, че точно така ще се получи. Да, благодаря ви, госпожо Войнова, инженер Ирина Войнова, заместник кмет на район Панчарево. Иво Танев с кофа и с метър. Симпатичната дама, на която се извинявам, че я гоних за този стълб по улица Детелина. А на тези симпатични... Това вашите деца ли са? Да. И двете ли? Абсолютно. И двете могат ли да бъдат показани в ефира на Нова телевизия? Защо не? Добре. Искате ли малко да поискалям вашия син? Да знам. Ева, моето момче, татко ти позволява да те вкарам в гьола. Майка ти ще ме пребие, ако намери. Аплодисменти за този младеж. Ела, моето момче в гьола. Влез, намокри си пантовките. Искрено се надявам, че до година по това време. Ела, ти, моето момиче тук. Ела, ти си намокри бутушките. Искрено се надявам, госпожо Войнова, че до година по това време. Всъщност, децата няма да имат повод да се занимават по този начин. Аз съм Румен Бахов и исках да ви разкажа една история. Красивото село Лозен. Румен, скандален си. Румен Бахов, да, не е все още 4 лист на тази детелина. Дано да стане обаче, да с чиста нова настилка. Благодарим на Румен.